Кръстница трябва, он е Златар века. Много е важно века да погаш една свирка да ти направят. Те ли? Да. Май само си стрееш ръката в той някъде, в колесара. Няма да го трошиш, бе. Как ще? Ще поливаш, то нали на борда са такова. Аре, изполее там. Ще изпуши стоп. Пръскай. Хубаво да изполеш. Херля да е. Лодката, двигател чуть-чуть. На здраве. Искаш чуса? Ми една гудка. Тук маса обезгазира чудесно. Айде. Sea Fox 1. Sea Fox Sport Варна.